Здравейте хора, аз съм Сърбил Чубиги и днес ще играем Майнкрафт, епизод 2 на Survival. Така, малко тук така съм направил къщата, почнал съм вече да копая и сега, тук навънка е нищо, ще си довърша стълбището. Да, чайте да направя само още. Така. Ох. Добре. Сега и тук да направим втора врата. Да издълбаем. Така, добре. Да сложим вратите. Готово. Така. Готово е, супер стана. Тук да го правим малко. Така. Добре. Айде тук. И да влизам, че да не ме пълни някой зомбак. Стана, бе. Добре. Еми. Аре, бе. Май някакъв бък стана. Странно. То. Добре, ай влизам. Ето тук му става един. Само да се оставя някои работи. Ако ме убият, да не загубя. Той не ми трябва. Храната трябва да се оставя. Да ще взема малко. Тези пръчки не ми трябват. Тези ми трябва. Ябълка. Не. Ай бе, какво стана? Ябълка. Добре, кирката. Еми, айде да почна да копая. И тук вече и мина почнах. В следващите епизоди на Minecraft Survival само да кажа, че Кацарко77 може да участва в предишния епизод на World участва. Видимо малко съм болен или не знам, има грип някакъв и затова. Добре. Да продължа. Този камък не ми харесва червения. Не знам какво ще го правя. Аз по принцип го събирам в един чест, който ще е само за букуци. Аре бе, искам айрон да намеря, бе. Аз в началото... Мисля, че беше айрон. В началото на правителството мисля, че видях някъде айрон, но сега не си спомням къде. Факли. Така. Айде. О, айрон, супер, супер. Дано да е повече от един. Така. Айрон. Още бе. Не искам излезе късмета. Ох, трябва е болно да намеря.
Ще има да пека до утре. О, още гатяра. Чай да видя. Тъй тук няма. И тук е. Така. Да копаме. Но по-добре е да се върна. Да оставя рана. И да отида да намеря вълна, че ми трябва да се пак залегла. Мисля някакво дворче да се направя. С крави животни да имам да развъждам, да им огладявам. Чував ден. Опа, чайте, аз тръгнах с рана. Ето. Така. Печката. Не това бе. Абе, аз какво натискам и то... Айде, то. Тъй тези букуци ги оставям тук. Кола не ми трябва. Тъйто го взимам. И ще направя сега една кирка. Така. То. Добре, айде да потърся малко овце. Овца. Кола има там, трябва да го изкопам. Овце, ще няма овце. Я да видим по брега на тъс планина, да видим докъде ще ме отведе. Боже, почти гладнях. Айде, вече ще ми се възвърнат сърцата. Гати странното. Много странно. Паднало и... Боже. Майнкрафтска работа. Аре бе, никакви животни няма тук. За малко да падна. Но той някакво такова готко като джакузи. Добре. На този остров си спомняваше доста животни. И сега... Не си, че братата би повече демидж, отколкото меча. О, крава. Ето пак само една. Две бе. Може на острова да имам таен развъдник. Тъй. О, ябълка. Кокошке, ела тук. Крава. И то пак никъде нищо. А то и оня селендур. Хубав остров. О, Sugarcanes. Така. Нищо интересно. Едно дърво да взема, че все пак да имам ресурси. Направо чупикът резачка. Тък. Я тъпо зомби да го убием. Ела бе, зомбак. Последен от вида си явно. Айде, експито. Там бях, обаче обърках се да не съм се загубил. Странно така се пръсани дърветата. Тук преди имаше едно дърво, но странно някак. Те с край се няма ги пивам, за да може по-късно да ги развъждам.
Мисля да направя втори етаж. Да, ще е супер. Да, ще направя. Ама ми трябва да стълби. Мисля, че ще се направя. Само дето овце нямам. Това е тъпото. Да е рано. Доста XP, бе. Така, стълби ще се направя. Добре, айде. Дърво. Добре, къде бяха пръчките? Ай. Да, стълби. Колко са? 6. Добре, ще ми стигнат. То става я да го махна. Че нещо има кефи. Ще го разкарам. Бе, сега да почвам тук да работя. Арбе. Така. Кирка. Тук просто да имам представа доколко да правя етажа, да все пак искам да е наравно. Аз пък ще го правя. След малко свършваме епизода. Че пак на телефон снимам и те са такива малки, кратки. Ще гледам повече да снимам. Вчера, например, качих 2 клипа. И тук махна. Това стена, бе. Ще го възвърна. Това явно ще ми бъде етажа. Аре, бе. Мога да се кача на една стълба. Боже. Така. Камъка. Омага. Страхотно, бе. Айде тук. Тук ще направя прозорци. Да. Пак два пъти долу. Те вратите отдолу ли са? Аре, бе, не мога сляза. Да. Добре, хора. Мисля, това да бъде за този епизод. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Тапелчо Биги. Това беше Minecraft Survival епизод 2. Абонирайте се за мен. Благодаря, че ме гледахте и айде, чао!